Националният парк Делтата на Еврос се намира в устието на река Еврос и се смята за едно от най-значимите местообитания в Европа. Водите и седиментите на реката, заедно с действието на морето, са оформили и продължават да оформят сложна делта с голямо разнообразие от местообитания, предоставяща убежище на широк спектър от растителни и животински видове. В делтата на Еврос туристите имат възможност да посетят местообитанията на влажните зони. Делтата представлява огромна мрежа от пътеки и е един от най-красивите национални паркове в света. Можете да разгледате лагуната Драна с лодка или да се разходите с велосипед по зашеметяващ маршрут между езера и крайречни гори. Самотраки е родното място на известната крилата победа от Самотраки или Ники от Самотраки, известната статуя, която днес се намира на видно място в музея Лувър. Прочутите бани на Самотраки са истинско природно чудо. Те представляват множество извори, които бликат от планината и образуват множество малки водопади, които от своя страна създават малки естествени басейни сред скалите и зеленината. Пейзажът е с уникална красота, а баните е достъпен за плуване, което го превръща в забележително преживяване. Светилището на Великите богове е религиозен комплекс на остров Самотраки, където са се провеждали мистериозни ритуали, датиращи от 7 век преди Христа. Древните писмени източници споменават тези ритуали като кавериански мистерии.